с Мишел. Това заболявам някъде. Ще ви покажа моят свят, на най-любимият ми от всички. Има много хубави неща и аз го направих. Интересен е този свят е много интересен. Затова, разбира се, правя този клип, да го видите и да влезете някога в този свят. Има чудеса. Вижте. Вижте колко е интересно. Но градата е много хубава. Само да ви покажа и ума ще ви отиде на луната. И вода, ако сте се знали. И е празно шише и перо. Който е купче, жито и вижте. Вижте, те убиват. Ще убия един. Айде. Обаче бързото. Това е много чудно. Какво е? Съжалявам, че се прекъснах малко, но някога не искам да излезе капчета. Добре, ще ви покажа моята тайна стая. Подземно място. Тук е стаята на майка. Той влиза някога при моят сървър и става много ми става весело. И аз направих това. Правим снели навсякъде. А това е моят свят. Това е моята стая. Много е хубаво. Трябва да се надяса нещо. Аха. Искам братката. Трябва да бъргам
остава много малко, значи довиждане. Беше ми много хубаво с вас. О, не, още не имам още. Съжалявам, че се обърквам, но се обърквам доста. Много се обърквам, само че нямам хубаво зрение. За това нямам хубаво зрение, защото просто много гледам телевизия и ми се повредило зрението някак се не знам, но не от телевизията. Сега да махнем тази тема и да се върнем на майнкрафтската. Ще ви покажа тук. О, гадост. Дай на мен. Това коте. Добре. Аз се говорих на вода, аз говорих на котката си. Ето, тази котка говори. Да. Много ми си. Аз тук е моята стая. До някъде тъмно, така това да върна. До някъде малко стъмно, стаята ми играе. Тук е къща на дървото. Айка моля къща ми. Да, мама. Тук ми е къщата на дървото. Готина, много зелено. Направих го, защото ми беше доста спокойно. Всичко това се го освен това, това го направих за тези животни и това, и това. Това беше първото, където го направих, това беше второто, третото и това е четвъртото и когато е майко лесно сървъра, направихме много промени. Да ви обясня, реших да сложим това, защото нямахме очи и да сложим легла, да направим, това сама си го направих, реших, че ще стане много хубаво, но понякога става много скучно. Да ви кажа, тук, когато как съм я направил, първо тук ми беше мина, открих много злато, ама доста, и направих това, но ми хрумна страхотна идея, и после направих ето това, но много ми хареса, но вече няма мина, защото вече доста съм си покакал в този свят, няма нужда. Но някакъв си да запаря още някои неща, сам че още решавам какво да направя. Не знам какво да правя, но не знам, имам много идеи, но искам само едно. Не мога да реша от моите готини идеи, дали да направя водопад или огромен басейн. Но и някои неща решавам да кажете ми, когато гледате това клипче, ми кажете какво да направя. Водопад или батут. От тези скачащите клипчета, където скачат.
Но просто ми кажете, защото ако гледаш този клип, ми кажете, моля ви, защото не мога да избера между това. Искам водопада да е там, а бърката да е на върха на това. Остава ми още малко до клипа, но ако знаете, след нощ със сега, защото слегам в Майнкрафт. Истинския живот. Лека нощ! Довиждане! Довиждане! Това беше първият ми клип. Още не довиждане. Има още 11 минути на 11 секунди. Основно сега да не сме закривам. Мисля за нещо друго. Но кажете ми, водопад или батут, решавайте едното от двете и ми кажете. Гласувайте. Моля ви, гласувайте. Без вас не мога да избера. Нищо не мога да избера. Но ще направя още един клип, когато реша какво да направя. Просто гласувайте.